Намирам се пред поле 3. Забравих да кажа, че днес сме 17 юни, понеделник. Нерадостната гледка е тук на преден план, която няма да коментираме. Припомням, че тук имаше доста овес. Отново искам само да отбележа, че там, където има овес, да, поникнали са, но почти не са развити. И най-вероятно и ще умрат. Или ще се останат такива. Напред вече и друга гледката. Ще приближим и до там. Да припомня, че тук поляхме с екстракт от нашия компост. Припомням също, че тук не забелязахме почти никакви случаи на мана, но характерното за целия разсадник нападение от акари го има и тук. Сега ще погледна при по-силни растения дали успяват да предотвратят разпространението на акарите върху новите листа или не. Да видим. Ето едно такова силно растение. Виждате, долните листа са опустошени от акарите с характерните признаци на некроза. По-новите листа обаче, ако забелязвате, и ето и това растение до него, което също изглежда добре, макар и по-малко. По-новите листа, въпреки че са нападнати, някак си не са така сериозно увредени. А тук направо не забелязвам акари. Продължавам да наблюдавам, но имам чувството, ще вървя още по-бавно, за да може да наблюдавате и вие. Но имам чувството, че тук се справят растенията по-добре. Сега не съм сигурен дали за това не помага и златоочицата, която Шарл откри в черницата. Златоочицата е известна още като зелен лалугер и зелена дантела. Аз лично не забелязвам тук, но факт, че тук новите листа изглеждат, дори нападнати от акарите, изглеждат доста по-добре, отколкото в поле 1. Сега ще мина отново в поле 1 да видим и там как е положението. Може би северния край по принцип забелязахме това нападение на акари, което помислихме за мана от начало с Шарл. Го забелязахме в
поле едно в северния край, там където бях преди малко. Забелязахме го още по граха. Изглеждаше локално и лека по лека вече с слънчогледа го забелязахме и навсякъде на другите места. Но наистина тук в този край растенията изглеждат добре. Личи с нападението от акари, но ето вижте това растение. Отдолу листата си личи, че са били нападнати от акари, но горните листа вече но горните листа изглеждат много добре. Джони. Това е цялостното впечатление. Като че ли такова е усещането, остават по-скоро акарите изостават от развитието на слънчогледа. Тоест продължават да се качват и по новите листа, но някак си по-бавно, отколкото там по северния край. Тук сега влязох в поле едно. Интересно, истината и тук има хубави растения.